Здравейте, аз съм Боби Юрлинов. Започва втори епизод на Купа без задръжки. Ще направя дебюта си за отбора на Вихър Николово срещу Септември Гложене, съперник, който е от по-висока дивизия, така че моят отбор не влиза като фаворит. Но момчетата са надъхани, готови сме, мотивирани сме и сме сигурни, че точно в турнира за Купата на България по-малки отбор може да се справи с по-големия. Аз не съм спирал да тренирам през изминалите дни и съм готов за битка. Ето, тренировката по тъмно приключва. Навъртян километраж 8 км и 300 метра. За любителски футбол. Ето какво е нивото. Тревата е в перфектно състояние, теренът е начертан, мрежите вече са на вратите, всички са готови за един футболен празник, какъвто несъмнено ще бъде матч от Сезам Купа на България и това, което предстои. Капацитета на стадиона е малко по-малко от 200 фенове, но аз съм сигурен, че заради матча много хора ще дойдат и ще се възползват от естествените трибуни тук на стадиона в Николово. Уверихме се, че всичко е готово. Аз се настроих и психически за матча. Сега е време да хапна, да почина и после време за битка. Играчи. Ето е моята картотека. Пресен. От Гърция, от морето го връщат. Ето, човека беше на почивка, но го викнаха. Ако успее да вкара, е съвсем колоритно. Точно преди матча имаше един трансфер, който Вихър Николово пазеше в тайна, така че съперника да не разбере. Но всъщност става дума за трансфер на Венци Иванов, футболист, който е играл професионален футбол, който е играл в първа лига, има много мачове с много голям опит и човек, който беше викнат точно с опита и с качествата си да покаже как се правят нещата. Дългогодишен капитан на Монтана и фигура, която особено в този регион е много позната. Ето го току-що пристига, така че да го приветстваме и да си поговоря и аз с него. Венци, добре дошъл! И как се правят такива трансфери в последния момент? Ти си играеш срещу толкова много съперници и професионален футбол. Има ли тръпката, като играеш сега? Става въпрос вече, съперника не е професионален, да, обаче си е Купа на България. Естествено, да. Още повече, че ние тук сме събрани само приятели. В свободното си време се събираме, така правим си кеф и разбира се, когато пожелаят да им помогна с каквото мога, винаги откликвам. Имаме фоми, те не знаеха, че Венци почти, не знаеха, той последния момент дойде, и излиза за градът и го видях в тунела и всичките вече се стъписаха и до 10-та минута беше 2-0 за нас. Два негови гола. Той вкара и двата гола. По-скоро ефекта е в тунела, така че... Това е от съблекаването да вкараш гола. Абсолютно. Част от момчета вече дойдоха и са вътре в съблекалнята. Междувременно треньора вече подготви загрявката. Чакаме само останалите футболисти да дойдат. След това влизаме всички заедно в съблекалнята за тактически указания, където и аз ще разбера започвам ли като титуляр или ще бъда резерва в матча. А след това, когато всичко е готово и направим загрявка, е време и за големия матч. Всички сме на бойна готовност. Знаете, за този матч малко по-специален. Играем за купата. Хубав матч за нас, защото и без това реално това ни е първа сбирка от последния матч с Лом-май. Имаме информация, че тия момчета са млади и тичат, нали, Пиер? Млади тичат. Ние сме стари и не тичаме. Затова трябва така да направим, че да ги изненадаме по някакъв начин да вземем матча. Ще искаме първите 10 минути да излезнем малко жасене да има. Точно мина загрявката, аз почвам от резервната скамейка, което естествено е нормално, с оглед на това, че има и страхотни футболисти в отбора и че той вече е сработен. Да видим сега и феновете на отбора. Здравейте! От мача какво очаквате? Да биете. Ами добре, Победа.
Стискаме палци, добре. Порав изглежда съперника обаче. Много порав, да. Добър отбор. Успех на отбор. И хубавото като си резерва е, че може пък да си близо до талисмана на отбора, което никак не е лошо. Кажи сега, кой от футболистите е твоя съпруг и как дойде пък тази любов към футбола при теб? Ами ето там вратарят, за мен най-важният в отбора. И ти как се влюби в футбола или то покрай такъв мъж, щеш, не щеш? Хайде на мачове. Така, да. Започнах да ги гледам мачовете заради него и гледам, че не винаги печелят, когато съм тук. Така ли? Талисмана на отбора. Значи аз съм спокоен. Бъди спокоен. А забелязала ли си, че вратаря винаги е виновен, когато отбора загуби? Да, Каквото ще да стане, и това съм забелязала. Да. И ти как го успокояваш? Примерно той идва нервен, не дай си Боже Вихър да загуби, което то се случва на високосна година един път, ама все пак. Ти си мъж, нали? Да. Трябва ли да ти казвам как се успокоява? Така ли? Добре, значи. Нека да пропуснем това. Да. Айде, момчета, заповядайте! Абе, синьото съм... Синьото, да, не съм, ама айде. Всеки път се пада синьо. Губи сега. Терен. Кой избираш? Терена тук, добре, топката ще е наложене. Ай, желай ви успех. Леко съдейство. Стига, бе, що задържиш тази топка, Влади? Гледай какво става. Дай му ги! Айде! Браво, бе! Играй! Кой играе, бе? Дуспа и Венци Иванов, който най-опитният футболист в състава. 1-0 за Вихър! Айде, Пламенов! Можеме, айде! Три минути преди края на първото по време. Още един път много добра комбинация между Венци Иванов и между нашия Пато. Перфектно. Това е на почивката. Прибираме се към съблекалнята. Не се отпускайте, не е свършил матч. Вие виждате едно типично северо-западно дерби, ако мога така да кажа, между Гложене и между Николова, в което има опитни футболисти. Понатежали малко повече на години, но все пак си личи. Личи си, че са играли футбол. Мисля, че има атмосфера и е невероятен празник. Не случайно това е играта в футболното есперанто, на който говорят всички мъже, а вече и много жени. Първа града, Еди!
3 на 2 заглушене време. Валерио, не се издитай, ти казах, бе, не се издитай тази топка, бе! Септември Гложене продължава напред. Победиха ни с 4 на 3. Трудно е да се говори в такъв момент, толкова драматичен матч, обаче това е футбола. Сега те са момчетата, които се радват, които продължават напред за Купата на България. Давахме всичко от себе си и накрая, може би късмет нямахме достатъчно, но със сигурност беше готино и вълнуващо. Продължаваме да следим всичко в Купата на България, само че вече не по екип. Айде би човек, една биличка писпът да гледаме. Айде, момчета, говорите. Тия мачове, спашива мачове. Честита победа на треньора на Септември Гложене. Краси Дилянов, страхотен матч. Първите емоции, след като успяхте много драматично да отстраните Вихър Николово. Да, аз първо искам да се изведа на теб и на вашия, на целия отбор, защото бяхме емоционални, ама ние така по селата не знаеш как е футбола. Отбора ни е млад и ядрото е от село Гложене. Има 2-3 момчета от чуждо место, но ние сме едно семейство приятел. В този матч, кое е най-важното нещо, което ти би отчел, заради което успяхте да победите? Къса и желанието на Септември Гложене наделя, мисля, че наделя на твой отбор. По такъв начин да загубиме някакси нещастно, даже би го казал. Нещастно е, за съжаление, виждате, настроението е малко минорно. Да. Това говорихме си, това е чара на Купата на България. 2-0 на по-време си говорихме, че ако варен резултат, 2 нелепи гола бих казал. Автогол, всеки може да му се случи. После други автогол. Но... Не сме подготвени, аз съм пътувал цял ден. Отделно съм с наднормално тегло, но нали, каквото и се иска. Обаче бати гола вкара. И да, като ми падне, се случва, да. Ама все пак предпочитам да не съм вкарал такъв гол, но да е половин на 0 за нас, но... Идвам при момчетата в емблематичната за отбора кръчма Приечи. Искахме съвсем различно да бъде настроението, обаче е малко по-минорно димане, обаче пък какво от това, то в крайна сметка приятелството е на първо място, е едно от нещата, които ти каза още в първия епизод. Стана много мъжки матч, много хубав матч. Категорично късмета покри другия отбор, защото четвъртия гол, с който те ни победиха на практика, беше абсолютно случайен и абсолютно неочакван нито за тях, нито за нас. Сега няма как да е весело, естествено, като си загубил 4 на 3, води си 2-0 на полувремето, ама това са истинските емоции. Ами преспиваме и утре сме нов ден, нов късмет. Всеки ден принципно е по-различен от предния. Ами да се чукнем, въпреки загубата, здравей. ти каза приятелството все пак е... Show must go on. Show must go on, някакъв по-хубав финал must с това. go on, да. Шоуто трябва да продължава шоуто за Купата на България. Да, с Вихър Николово не успяхме да победим и да продължим напред, но показахме колко страхотен отбор е това, колко силен колектив е и че футбол може да обединява и да създава приятелства да прави истински семейства.
Аз продължавам да разказвам историите от Купата на България, да търсим следващите герои и ви очакват много изненади.